Майстори на фотографията се завръща със своето 13-то издание, за да представи Елина Кишишева, първият български фотограф, който прави своя голям пробив в модната индустрия, заснемайки настоящата кампания на модна къща Dior. Елина живее и работи в Париж от 25 години. Тя е първата българка, главен фотограф на френското модно списание Мали Креа, Клер. Заснела е над 50 корици на различни издания, сред които Vogue, L'Officier, W, Numero и други. Пред обектива и застават Настасия Кински, Фарел Уилямс, Даян Крюгер, Ник Кейв, Ейми Уайнхаус и много други. На една френска улица с Елина Кишишева разговаря Десислава Минчева. Елина, по-малко от седмица до откриване на изложбата ти в България, това попада в един особен момент от твоята кариера, сбъдването на една приказка, може би бих казали много твои колеги. Не бих го определила като приказка, но определено един момент в кариерата ми, който е доста интересен, в който нещата тръгват заедно наведнъж, много силно и общо взето и от двете страни, от работата ми като моден фотограф и като артист. Става въпрос за рекламната кампания на Dior. Колко години работи, за да стигнеш до тук? Колко години работи като фотограф? Това са, би казал, 18 години, сериозно, но реално погледнато колко години работих, за да стигна до Dior, може би последните 7 години, които идват след една голяма творческа криза в живота ми, в която спрях да работя цифрова фотография изцяло и се върнах към филмова фотография и общо взето започнах като чирак от самото начало. Спомни си как се девелопират филми, спомни си как се прави тиражи. Направих една лаборатория в мазата си, с машините, с химията, как се смесват химия. Общо взето научих всичко, за да стигна до момента, че когато правя тази фотография, не съм някой, който слага филма и штрака камерето, но знаем всичко от начало до край. И това всъщност много промени фотографията ми. Върнаме към може би началото на фотографията, която правя, която беше много по-невинна, много по-романтична, много по-красива, би казала. Променяше ли се Елина, когато правеше по-романтичната и невинна фотография, когато мина през кризата и когато стигна до Dior и сега след Dior? Ами аз си мисля, че фотографията общо взето е огледалото, отражение на кой съм в този момент и какво се случва с мен. Тоест, по-скоро, променяйки си, аз промених фотографията си. Мисля, че просто по обратен път се случват нещата. След Dior как се работи с България? Ти идваш от едно грандиозно преживяване, и сега те чака нещо много интимно, много твое. За мен е една много красива стъпка. За мен е връщането към България е радост. И хората, с които работя, са прекрасни. За мен е изключително удоволствие и би казала, аз съм горда да направя тази изложба в България. Цялата тази изложба е създадена по времето на карантината. Тя се започна по времето, което всички бяхме... моето семейство изкара карантината в едно прекрасно място. 4 къщи в средата на полята до една голяма гора с една река, която минава на 50 метра от къщата. Изключително красиво място и в другите къщи бяха приятели. Тоест, трите останали къщи са с наши близки хора. Децата са ни израснали заедно, кучетата ни се познават. В смисъл, снимките се започнаха сами в един момент, както повечето хора в карантината, се наситих на готвене, на градинарство, на каквото и да било и се върнах към това, което обичам да правя фотографията и събрах моите приятели и казах, давайте да правим снимки. Една приятелка моделка, която дойде по-късно, която се придаде, която влезе също в историята. Но всичко това започна съвсем невинно с моите приятели, които бяха там и семейството ни. Казах, давайте да правим снимки. И се започна така, след което проектът се разви по-надалече. По-късно лятото помолих една моя приятелка модел да дойде да се включи в нашето, как да го кажа, занимание. И беше изключително невинно, красиво, смешно понякога. Съвсем без някаква, как да кажа, без някаква крайна идея. Просто снимах.
просто снимах това, което обичам, това, което ми се предлагаш от моите приятели, от семейството ми. И проектът се разви толкова интересно и толкова сам. Той пое като един жив организъм. Започна сам да си се развива и да си отива в посоки, които дори не съм си мислила. Но след това, замисляйки се за този период в карантината, в която всички не знаехме какво става в света, със света, с нас, какво ни очаква, беше толкова странно време. Светът спря. Елина, виждаш ли това безвремие, това спиране на живота сега в снимките си? Да, абсолютно. Това е първото нещо, което буквално ме удря, когато погледна тези снимки. Това безвремие, това... сякаш бяхме в някакво пространство извън реалността. И това ме наведе на мисълта, естествено, реката, присъствието на реката, която е почти на всяка снимка имаме това чувство за вода, за движение, но същевременно и за някакво безумно спокойствие. И ме наведе за мисълта за реката, която ни води към... която е извън живота. Няма да кажа на смъртта, защото няма нищо общо. За мен е реката Лете и връзката между нас и непознатото. Снимано е само на филмова лента? Естествена светлина. И аз работя общо след това. Почти всичко е направено от мен ръчно. Значи, идеята за тази изложба също беше, че от начало до край нещата са направени от мене. С грешките, с надрас, филмите са девелопирани от мене, т.е. всичко минава през моята ръка, през моето мислене, през моята идея. И това е другото нещо, за което искам да кажа. Те не са перфектни. Реши, след като мисли доста дълго, как да изразя чувството ми до край с тези снимки, беше аз самата да започна както от идеята до самата хартия изпълнението. И преди всичко не исках да минавам през класическите методи на принтиране в този случай, защото много е трудно да се направят големи тиражи от филмова лента. Днес повечето методи са технически са да се сканира или негатива, или снимката и да се оголеми. Аз съм го правила до сега за предишните ми изложби. И нищо не може да се сравни с истинския тираж. Красотата на дълбочината на истинския тираж е невероятна. Но уви, тъй като искам да направя големи тиражи, единственият начин, по който мога да направя, е на парчета. И т.е. стана и сега работя, привършвам общо взето изложбата с тези, това като патчворк. И има стигнам до големина на 2 и нещо тиражи, което общо след е невъзможно да се направи в един цял тираж. Но впечатлението е невероятно, поне за мене. Колко фотографии? Мисля, че са около... Още не сме решили до край, но 17, да. 16-17. Елина, знам, че едно от най-твоите места на тази земя са скалите в Черноморец. Какво би казало момиченцето Елина? Маничкото, ако познаваше днешната Елина, какво би казало за нея? Мисля, че би я харесало.